приятели, аз съм Гошко. Здрасти, аз съм Христо. Да, и вие сте с FIFA BG TV. Решихме малко да поиграем едно мачле. Ще да ви направим едно клипче, защото още не знам какво да правим. И решихме да играем едно мачле. И мисля, че ще бъде интересно за вас и мислихме доста едно. С него ще изберем рандом отбори от серия А. Смисъл, така ще даваме нали, напред и като кажем стоп и ще изберем този отбор и ще играем. Да си избираме отбори. Да. И ще бъдем до 3. Започваме и като кажа аз стоп и ще спрем. Да. Добре, готов ли си? Да. 1, 2, 3. Стоп! Катание. Да, отново. 1, 2, 3. Стоп! Наполи. Аз съм Сампдория. Сампдория, добре. Сампдория, да. Извинете. Наполи също. Сампдория. Аз много не знам тук на серия, аз знам повече на Премиер Лиг и... Да, ти. По-известен. И Ла Лига, да. Ето не, че това не е известно. Да, ама... Аз нямам никакви начин. Дали да се къде не падна камши? Наполи. Ето го, да. Дали не му се падна Късмет. Късмет ли я? Така, нека да започнем матча. Дано да ви е интересно. Ще се постараем да е много интересен матча, без да правим груби пропуски и такива неща. Вие след това, след като приключим този матч, пишете в коментарите, понеже ние в миналия епизод казахме, че ще правим кариери. Той на играч, аз съм менеджер и вие напишете с кой отбор искате, за да знаем с кой отбор да започнем кариера на играч и на менеджер. И така, сега почваме матча. Сампдория срещу Наполи. Матчът започва. Хигуин с топката. Тръгва. Тук се намесва не знам кой. Не знам кой. Да. Сега Едер към Сориано. Той се опитва да се извежда пас да намери нападателя. Обаче нападателя ми е много бавен. И това изобщо подаване беше от най-добрите. Сега Раул Албион. Откъде ми е познат Раул Албион? Не е ли от Реал Мадрид не беше? Албион? Да. Не беше ли от Реал Мадрид? Да, от Реал Мадрид беше. Аз знаех, че от Сампдория. Какъв Сампдория, бе? Това е отбор, бе, Наполи, бе. Да, бе. Да, аз не знаех, че е от Наполи. И аз не знаех. И аз така. Не, защото ми е познато име. Айде, дай хора. Сега, къде стич... Някои имена, ако не можем да ги четем, извинете, ама не ги знам всичките футболисти от серия А. Особено от този отбор. Да, Сампдория. Знам само от Милан, Наполи, тези по-силните, аз само от гледам. Рома, тези. Хигуин са с топката. Хигуин губи, Регини. Доста добра днес. Хамшик отнема отново. Започват атака Наполи. Не успя. Бързо свършиха. Да. Тук лош пас на Едер. И тук лош пас не видях кой. С петичка се пробва човек. Сега Де Силвестри. Поне Де Силвестри знам от отбор. Той! Майко, какво става тук? Толе. Сега корнер в полза на Сампдория. Какво центриране? Едно центриране беше. Сега топка към Хигуин. Също двама защитника, дали ще успее да... Да, успява да премине единия защитник. Отново го следят защитниците на Сампдория. Тук успя да изчиста топката. След това Мартенс. Ускорен удар. Да. Но беше красив все пак удар. Беше хубаво. Лукака. Сега Паломбо. Паломбо с топката. Не успя да центрира. Раубион. Доста стабилна защита от него. Дземайли. Сега Хигуин. Джемайли.
по-добре ти коментира, че ти повече ги знаеш от тук. Да. Аз много не гледам тук. Той аз само когато Милан ми е доста интересно, когато играят. Не, че съм от Милан, ми просто доста ми... Харесваш си отбор. Да, допадна. И на мен Нищо, преди че ми не допадаше. играя добър. И сега ми допадаше този сезон, който мина. Но те на доста лошо място свършиха. Седмо мисля. Но имаше хубави голове. Да, имаше Примерно доста. на Балотели, имаше доста красиви. Все пак играх добър футбол, но не знам, този сезон не бях много. След като дойде новия менеджер, малко им се подобри играта. Да, но те не успя да ги върне, в смисъл. Сега за Кака си сега върната, обаче Да, Кака не може да направи цялото. разбира се. да, кака. Въпреки че е легенда на Милан. Странното беше, че той се върна и веднага взе капитанската лента на Милан. Ами разбира се. О, какво попадение! Сориано. Сориано. Прекрасен гол. Извинява се, момчето. Не иска да кара този гол. Добре. Това е закачка. Възикам се просто. Кръга на шегата. Ние също така ще показваме и Studios. Да. Ние нали казахме в първия клип, така че. Да, но да напомня все пак. Тук Трябваше има фал и за двата. Отбора съм. Да си Силвестри. Първоначално добре, овладяно след това. Първото докосване. Ще. Сега какво прави? Доста странно, когато искам да подам издържаш пас и моите играчи нали, са на... избягват защитата и след това се връщат. Точно на подам и те се връщат. Това е Да. доста странно. То при подаването в философията да не чакаш толкова много. Защото те ще се върнат, като виждаш, че направиш нещо. При нас, както правя над защитата и държащи пасове, трябва веднага като го видиш и ето, пускат на пас. Само, че тук центрирането не успя. Хигуин с топката към Хамшик. Дали ще успеят Наполи да направят хубава атака. Шпагат, Хамшик прескача. Удар на Хамшик. Спасяване над Коста. Ой, тук Инсиния разочаров. Аз знаех, че ще стигне топката до мене. Да, видяхте когато... Кой играха в шампионската лига, той вкара от фал. Също кой играха в шампионската лига? Извинете, че малко така не знам. Сега Хамшик преминава като... Прекрасно това съм. Много хубаво. Самдория, Наполи 1-1. Наполи се вършат в матча. 37-та минута. Да. 20 от 8-та скарахме. Да, някъде там. Може да си ги следиш вече. Добре. Оля се гледа. Головете си. Коя минута си ги вкарал? Ние почва да не се ги следя. Сега. Тук може! Какво стана тук? Ако беше успял да вкара с задна ножица, ще ги скефа Тук много. стана доста голямо разбъркване. Да. Разбъркване. Самдория добре игра този матч, но също и Наполи. И те сега Бехрами с топката. Гастадело отнема. Лукака. Не За първ знам. път чувам. Това футболист. Извинете ме, ако ги казвам, ама казах ви няколко пъти, че серия не знам. Просто серия не ме влече. Имам един приятел, който доста много гледа. Той е точно приятел. Познат. Така да се каже. Преди ми беше приятел. Да, преди ми беше приятел. Са. Малко. Изкарам се. Сега Той гледаше Хигуин. много серия и... Тук топката от Хамчик се отби. Глед. И той Хамчик е бил и в засада и ми отби топката. Просто нямам дума. Той не е искал. Той от моят защитник се отбива, ама като се върна в Хамшик, той беше в засада. Ето. Не! Не е така, чакай. Не, аз съм... Обърках се. Ако аз я върна и той не се счита засада. Да, Както така беше Аз съм лишил тих и финал на той световно. се отбива в Да, Хамчик. да, така точно. Ама не мога да го вини, все пак не вкара гол, момчето. Разбира се. Няма да си виниш играчите. Да, е прасен, така и то спира.
Това е един Плешив. доста гадни. Мисля, как FIFA са го направили. Аз с онзи ден тъкмо да вкарам, нали, водихме се 1-0 и в 10-та минута, тъкмо да вкарам гол, наказателното поле, само срещу вратари и те спират времето. И така загуби. Това доста гадно са го направили в FIFA. Мисъл, той е добре да е, само че... Поне има добавено. Да. Дано FIFA 15 да е по-добра. По-добре ще със сигурност, но... Дано да оправят това, смисъл. Защото така малко по-гадно дразнещо е така и това. Сега бе хранен отнема топката. Лукака има шанс, шут. Отбива защита. Лукака по принцип ти знаеш ли го? Не, аз не ти казвам. Аз един път гледах един матч, Лукако много вкара 3 гола, мисля, че два от фал вкара. Много голи. Мисля, отдалеч шута му е доста добър и пробвай се. Това в играта не са точно истинските статуи, защото имаше един футболист, не може да се теса името, той имаше доста добър шутинг, обаче му бяха сложили много шутинг. Да. Самите статуи. Това имам предвид. За мен най-добрите от фал, които са в смисъл направени, нали, в FIFA-та са Лукака за малко. Казвах, най-добрите, които според мен са направени най-добре на фалове да бият, са Роналдиньо, той е много хубави, и Роналдо. Сега Хюген, за малко. И Бейл много добре бие. Да, Бейл. Само че в FIFA-та са направени по... така, но за мен Роналдиньо най-добре бие и Роналдо. За мен аз Гарет Бейл най-добре ги бия. Хора, искам да ви кажеш. Значи, веднъж играем с Цицко, веднъж играем с Христо на матч. Играем, кои бяхме? Уел срещу Уругвай. Да, Уел срещу Уругвай. Имах хвал. Бия го в скобата, Муслера се фаща и я фаща. Да. Се хвърля, извинете, това грешка не вика. Аз тогава направо ми казах, че ще да гръмна. Муслера не само това, но и доста други положения спаси, които бяха чисто голови положения. Даже не знам и... Чисто голови? Извинете, малко се поизлигах така. Да. Които бяха чисти положения за отбелязване на гол. Да, аз тогава направо така светя доста. Да, откачи. Не бях чупиш компютъра и тогава... Не бях точно откачил. Сега Хюгуин! Ядосвах се за фал. Това беше хубаво спасяване. Да, това беше хубаво спасяване. Казваме за спасяването и спасява човека. Обичам от това, като някой човек, нали, е на прага на наказателното поле и топката някой удари с глава и тя отиде до този човек и той ще отиде вече. И какъв гол на Лукака? Лукака чука. Чука. Извинете, това пак се Лукака чука. Това има една... Не знам, че фамилията му е Чука. И така става. Не така е, стига е. Центрира без цялата защита. Сега ако му вкараш гол, вече се разсъди. Няма. Раубион е много силен за мен. Отново така, играта ни трябва малко да има и шагички, малко да се справим. То без това не може. Ако имаме аудитория от по-малки, съжаляваме, че говорим такива малко глупости. Да. Така е. Тук да се умести по-бавен от баба. Тук Лукака. Но обичам така, когато шутиш, да ти спирам шута. Да, и аз така обичам. Чисто голови положения ти да спирам. Чисто голови. Да, добре, стига, просто не мога да го кажа. Заповядай. И летате фал! И летате фал. Това е гати предсакалното. Повече е гати. То тук и жълт картон трябваше да даде.
Ето даже и фал не даде. Той даже и спрея не служи. Ма той... Спрея. Не Хигуин. Благодаря ти. Добре, стига. Добре, повече аз ли играем. Сега отново се връщаме в ролята на коментатор. Сега центриране. Хигуин с глава, докато хваща. Мета напред, обаче защитата на халфовата линия Наполи се справи. Сега Мертенс има възможност. Бие Да Коста. Доста стабилен матч на Да Коста. Както забелязвате. Караха му един гол, но доста хубави специални направи. Сега... Какво направи това? Хамшик. Добър шпагат и Инсиния сега търси Хамшик. Намери го. Да, само че добра меса на защитниците на Самдория. Да, то съдя сега ми попречи тука. Браво, съдя. О, ти вече игра, брат. Какво каза? Нищо. Говоря си. Викам, чуйте, ще вали. Добре. Сега... О! И не дай какво пък? Това вече става Прекалено. Прекалено. Сега съм ти насъпваш. И пак се лигаем, ама... Извинете, става ми малко смешно. Да. То тук малко прецаквано в FIFA. Може и да е заради пач. Не знам, просто... Това вече е прекалено. Каква правиш? После даде фал. Да, с какво направиш тук? И аз така ще чуя, той за не дадоха нарушения за доста по-сериозни. Да, искам един фал. Не, само че за това къде е... Все пак е моето да не се оправдавам. Сега ако... за малко. Вече наситниците са ми доста силни. Да. Не са най-добрите, ама... Има пак. Да, свърши времето са. Нищо и пак ме биш. Да. И, приятели, това ще бъде този епизод. Ще решим как да къснем тази поредица. Може да се казва рандом матч. Да. Поредицата с рандом отбори. И както казах, вие Да, пишете за развлечение. И това ще бъде от нас. Дано да ви харесва клипа и довиждане. Чао!